Здравейте и добре дошли в уроците по китайски език на Language Nest. Днес ще учим нещо много лесно и много важно. Как да попитаме къде се намира някой или нещо с помощта на въпросителното местоимение нар. Нека да започваме. В китайски език думата нар се използва, за да попитаме за местоположение. Нека да видим примерите. 你在哪儿工作？我的小狗在哪儿？ Първото, 你在哪儿工作? Къде работиш? 你在哪儿工作? Повторете след мен. 你在哪儿工作? Браво, точно така. Нека да пробваме второто. 我的小狗在哪儿? Къде е моето кученце? 我的小狗在哪儿? Нека да го кажем заедно. 我的小狗在哪儿? Браво! Точно така. Нека сега да направим упражнения. Нека да работим заедно. Аз задавам въпроси с нар, а вие отговаряте. Но първо, нека да научим думичките. Първо видим първата картинка. Това къде е? Чунго. Китай. Повтори след мен. Чунго. Браво. На следващата думичката. Мейго. Америка. Мейго. Инго. Англия. Инго. Фаго. Франция. Фаго. Браво. Точно така. Сега, аз задавам въпроса чъши нар, което означава това къде е. И ние отговаряме спрямо думичките по-горе, които току-що научихме. Нека да пробваме. Чъши нар. Правилно. Нека да го кажем заедно. 这是中国. Това е Китай. Нека да пробваме със следващата. 这是哪儿? 这是哪儿? Точно така. 这是美国. Това е Америка. Това е Америка. 这是哪儿? 这是哪儿? Правилно. 这是英国. Това е Англия. И нека да пробваме с последната думичка. 这是哪儿? 这是哪儿? Нека да го кажем заедно. 这是法国. Това е Франция. 这是法国. Браво. Много добре. И така, нека да продължим с още упражнения. Първо, да разгледаме тази картинка. Какво означава според вас? Точно така, това е болница. А как се казва болница на китайски? Нека да научим. Нека да погледнем символите по-долу. Июен. Повтори след мен. Июен. Хайде още веднъж. Июен. Точно така. Болница на китайски се казва Июен. Сега, за да използваме нашата нова граматика нар, която означава къде отиваш или къде се намира, ще използваме този пример. И ние точно трябва да попитаме какво. В нашия случай трябва да попитаме къде отиваш и как става това. Повтори след мен. 你去哪儿? Хайде пак. 你去哪儿? Браво, точно така. А как отговаряме? 我去医院. 我去医院. Аз отивам в болницата. Нека още веднъж. 我去医院. Браво. Много добре се справяте. И така, нека да продължим с нашето следващо упражнение.
Първо, нека да разгледаме нашата картинка. Какво виждаме на нея? Виждаме един стол и едно малко коте. А някой знае ли как се казва малко коте на китайски? Нека да научим. Малко коте на китайски се казва сяо мао, което е в комбинация от две думички. Сяо, което означава малко, и мао означава коте. Затова казваме сяо мао, малко коте. Нека да повторим пак. Сяо мао, малко коте. Така, за да упражним нашата нова граматика, която е нар, ще използваме тези примери отстрани, в което трябва да попитаме къде се намира малкото коте. И следователно трябва да отговорим: малкото коте се намира върху стола. Нека да опитаме. Сяо мао цай нар. Повторете след мен. Сяо мао цай нар. Браво, точно така. И следователно как трябва да кажем, че малкото коте е върху стола? Сяо мао цай и за да шаммиен. Повторете след мен. Сяо мао цай и за да шаммиен. Браво, много добре се справяте. И така, нека да направим нашето последно упражнение за днес. Нека да разгледаме първо картинката. Нека да си представим, че това е вашия приятел или приятелка. И трябва да попитаме къде е тя. И как ще го направим? Точно така ще използваме нашата нова граматика нар, за да попитаме къде се намира тя. Нека да пробваме. Ни да пъньо цай нар. Къде се намира вашия приятел или приятелка? Нека пробваме пак. Ни да пъньо цай нар. Браво! И нека пак да се върнем на нашата картинка. Тя къде се намира? Точно така, тя е в къщи. И как да кажем, че нашия приятел или приятелка е в къщи? По този начин. 我的朋友在家. Моя приятел или приятелка е в къщи. Нека го повторим пак. 我的朋友在家. Браво! Отлично се справихте. Нека да завършим нашия урок за днес с кратко обобщение. Днес научихме как да използваме нар, за да попитаме къде се намира човек или предмет. Може да тренирате тези въпроси с приятели, за да запомните по-лесно. Благодарим ви, че гледахте този урок. Ако искате да учите още китайски език по лесен и приятен начин, последвайте Language Nest. Ще се видим скоро. Цай цен!